топ 3 аутфита, с които да отидеш да гласуваш. Първата визия, батко, е така излизам аз да гласувам, бе. Не знам какво стана, нещо по 50 евро ми дадаха и дойдохме да гласуваме, бе. Така, дискуертите дънките съм сложил от Турция и още от дискуерта оригинално, наистина оригинал, да. Искам и да променяте нещо малко заплатите, да дигнат ги, помощите ги да дигнат ги, и да може да ходим и на газино да ходим и други такива подобни да има ново държава да стане. И така, да видим на какво ще стане. Аз друго повече не знам какво да казвам. За втората визия, за доброто старо време съм си сложил пилотският костюм. Аз съм тук да гласувам за една по-добра и винаги прогресираща България. Аз съм тук, за да защитя безкомпромисно руските интереси и безпрецедентно да игнорирам корупцията в страната. Вярвам, че заедно можем да направим страната ни по-добра. Благодаря ви. За третата визия съм си сложил тези джортове, много ярка жълта тениска и това флисче, просто така го усетих. Пък и то в София си е бахър. Аз ще гласувам против тази гнусна корупция, защото с тези крадливи бюджети вдигнаха цената на мачата с 3 евро. Това не е alright. Не ми харесва статуквото, искам промяна в обществото. Искам да се зачитат правата на всички, към всички, каквито и да са, каквато и раса, какъвто и пол, както и да се самоопределят, ние трябва да им даваме разбиране. Аз ще си пусна моя вод на машина и ще продължавам да съм против тези гнусни свине, които ни управляват. Това беше от това видео. Моля, отидете и гласувайте, упражнете вашето право на вод, независимо какво ще изберете. Нека заедно нищо да не направим отново и пак да няма правителство. Нека да си върнем българския лев.